Здравейте! Тя е Ирина. Кажи аз кой си. Да е баби. И ние и с нас сте в чисто новия канал за YouTube Факти БГ. В този канал ще се разказват факти. От друга страна ще се разказват експерименти и от трета страна ще ходим на екскурзии. Обаче, преди всяка екскурзия ще ви документирам с подобно кратко видео. Както се сещате, и сега ще имаме екскурзия до Дряново след няколко дни. Не изпускайте и ударете чана. Ще бъде много забавно. И разбира се, сега за празниците ще е следващото видео. Ударете чана, абонирайте се и оставете един лайк на следващото видео. Това няма смисъл да го коментирате. И до До утре! Да.